amanecer. En la penumbra misterioso, cada noche me deslumbras y te pierdes al amanecer. Ese hombre que me mira y me desnuda, una fiera inquieta que me da mil vueltas y me hace temblar, pero me hace sentir mujer. Nadie me lo quita, siempre seré yo su dueña, por la que no duerme, por la que se muere, por la que respira. Yo soy su mujer. Трима братя, три сестри. Направо не мога да повярвам. Толкова ли си обсебена от Хуан Давид, че да го преследваш? Не знам, Панчита, нещо ми става, непрекъснато мисля за него. А дори не го познавам. Търсиш начин да се запознаете, но си попаднала на тези непрокопсаници и близнаците. Не дей. Не ми говори. Нямах време за нищо. Изведнъж се почувствах притисната, покорена и... От страх не се защитих. Не мога да повярвам, Росарио. Почувствах, че имам работа с убийците на учителя. Нищо чудно. Наистина точно те да са виновни. Чак пък толкова. Аз не ги познавам лично, но са клиенти в бара и са приятни момчета. Красиви, дори любезни. Моля те. Красиви и любезни. Диваци, които ме нападнаха. Виж само какво ми направиха. Добре, че работниците дойдоха на време. Ти реши ли? Ще подадеш ли оплакване? Ще бъде грешка. Рискувах и нямам оправдание. А толкова ми се иска. Да, беше неприятно, но нищо страшно не е станало. Жалко, че се сбихме с работниците. Да, съжаляваме. Не очаквахме такава кавга заради тази лелка. Чакайте малко. Това не е толкова невинна работа. Кажете ми, коя е жената и защо се скарахте с нея? Спокойно, мамо, не дей. Нищо особено не се е случило. Хванахме я да души в нашите конюшни. Държа се подозрително и странно. Попитахме коя е и какво прави. Да, Не отговори. нищо. И се държа нагло дори. Да, нагло и нападателно. Решихме, че е опасна, че някой я изпраща да ни прецака. Вече на никого не вярваме. Имаме си достатъчно проблеми. Искам да знам дали я ударихте. Не, татко, какво говориш? Просто се защитихме. Да, Тя полудя и взе да крещи. Как се защитихте? показахме и къде й е мястото. Нямаше друг начин. Тя си е виновна. Тя? Влезте ни в положението, моля ви. Боже. Доколкото разбрах, сте били двама мъже срещу една жена. Казвайте, не храни майковци. Обидихте ли я? Ударихте ли я? Пипнахте ли я? Хуан, какви ги говориш? Успокой се, моля те. Последно, те деца ли са? Или са недораснали, разглезени гробяни? Не се бъркай, остави ни. Не ми говори така. Моля те, остави ги. Няма да повтарям, жено. Върви си. Хуан,
Иван, чуй ме и слушай ме. Моля те, отвори ми. Отвори ми! Доволни ли сте? Скараха се заради вас. Заради нас? Господин Рейс не е добре с нервите. Хайде да излизаме. Няма да мръднете, докато не ми разкажете. Набийте си в тъпите глави, че ако се оплаче, отивате в затвора. Ясно ли е? Невинни сме. В какво ще ни обвини? Държат ви под око за убийство. Ако подаде оплакване, горите. Трябва да я спрем. В такъв случай, как си представяш да я разубедим? Да се оплаче. Да чуем. Гений. Ще говорим с нея. Ти шегуваш ли се? Да се молим. А? Тримата ще я убедим. Да си мълчи. Я стига. Питам се, луд ли си или си тъп? Май и двете. 1, 2, 3. Кротко. Остави ме да ви помогна. Или да ви дам на татко да ви образова. Включи си будилника, сутринта се издокарай и отиваш да се молиш. И не се пъчи като петел. Ясно ли ти е? Отвори ми. Нека поговорим. Не сега. За наше добро е. Какво правите? Какво търсиш в земите ни? Животни! Пуснете ме! Кой те изпраща? Изплаши ме. Защо нахълтваш в стаята ми? Преди не ти пречеше. Какво се промени? Остави ме, Гюнтер, не ми трябваш в момента. Мисля, че да. Аз мога да излекувам раните, които са ти нанесли. Предупредихте, че рискуваш. И познах. Преследваш младият мъж и попадна на лудите му братя. Мразя да ме шпионираш. Не се налага. Много трудно можеш да ме изненадаш. Знам, че си падаш по млади мъже. Видях, че хлътна по момчето, което срещнахме при пристигането. Така ли е? Забранявам да следиш разговорите ми с Панча. Приятелки сте от миналото, но връзката между нас е по-дълбока. Това са много години. Знаем всичките си тайни, Росарио. Познавам недостатъците ти. Лесно разгадавам тайните ти и мога да помогна да постигнеш целите си. Благодаря, но не дай да си вреш носа в моите работи. Защо не? Преди го правех и ти харесваше. Възползвай се. Насреща съм. Винаги съм бил твой покорен, верен служител. Искаш да се забавляваш с момчето? С удоволствие ще ти помогна. Стига да ни се отдаде възможност.
Къде са близнаците? По стаите. Въпрос на време е да се измъкнат отново. Не мисля. Разговаряхме и се споразумяхме. Искаш ли? Какво е? Кактусова. О, не, сине. Не. Текила може, но кактусова не. Довери ми се. Разбрахме се. Пий ни едно. Ще ти олекне. Откъде е? Гладалахара. Щом е от Гладалахара, ще го пробвам. Пива си го, сине. Разбери ме, Хуан Давид. Длъжен съм да ги поставя на мястото им, за да започнат да се държат като мъже. Да, Това е моя работа. разбирам те. Ако ме обичаш, довери ми се. От теб те се плашат. Страх ги е. Аз съм им брат. Чувстват се сигурни. И това е проблем. Чувстват се сигурни и се подиграват. Не, изключено е. Гарантирам. Нека ти помогна. Спокойно. Всичко ще бъде наред. Te siento, me acerco con pasos del alma. Mis versos y el viento que viaja a tu puerto. Хуан, събуди се. Не спя. Ела в спалнята до мен. Няма да спя с жена, която ме удря пред децата ми. Не го казвай, Хуан. Лъжа ли е? Направи го. Забрави ли? Удари ме пред синовете ми. Беше реакция. Необмислена. Не исках да го правя. И аз се изненадах. Не го исках. Извини ме. Моля те. Не биваше. Чувствам се ужасно. Жен съм. Заради момчетата. Боях се да не ги нараниш. Те са най-важни за мен. Обожавам ги. Повече от мен. 20 и колко години не съм посягал. И двамата ги обичаме. Ти с майчина нежност. Аз ги обичам с бащина отговорност. Това е факт. Ще дойдеш ли при мен? Не мърдам от тук. Добре. Тогава и аз няма да мръдна. Оставам с теб. Y vuelves a mí. Y vuelves a mí.
Къде ни водиш? Спри ми се. Ти забрави ли? С нощи ви казах, че отивате да се извините. И как разбра къде живее вещицата? Ясновидец ли стана? Медиум? Не. Проверих тук-там. Питал си Кинтина. Голяма клюкарка е. Пан Давид, да се връщаме, братле, още не съм се наспал, човече. Кинтина я познава. Казва се Росарио Монтес. Стига ми, за да я открия. Не се престаравай, братле. Да не стане по-лошо. Нямаш представа каква вещица е. Способна е на всичко. Готина е. Но си е жива вещица. От най-гадните. Прав е. Вярно е, че става, но е като пепелянка, казвам ти. На пръв поглед прилича на светица. Точно за това. Отиваме преди да е станало късно. Дано не я намерим, за да не се моля. Виж как ме охапа тази дивачка. Погледни. Виж. Ето тук. Внимавай, бе, ще ни убиеш. Не ми показвай нищо и млъквай. Престанете да мрънкате. Изправяте се пред нея и се извинявате. И на колене може да паднете. Ясно? Ясно ли е? Братле, да си остане между нас, ама този Хуан Давид е много тъп. Какво? Тук съм, глупако. Сигурен ли си, че живее тук, а? Чувал съм, че това заведение отдавна е затворено. Може. Скоро ще разберем. Гадно е да минаваме покрай полицията. Настръхвам. И аз се замислих, дали братлето ми не е устроило капан. 1, 2, 3. Параноя ли ви гони? Влез, Бланка. Добро утро, скъпа Росарио. Кафето ти. Остави ме на мира поне рано сутрин. Това е работа на Бланка. Знам много добре, но исках да ти кажа, че имаш посетители. Знаеш, че по това време не приемам. Дори панчита. Съветвам те да не ги отпращаш. Добре е да приемеш гостите си. Кои са? Братята Рейес, които те нападнаха. Извикай полиция. Бързо. Не го прави. Живо. Ще съжаляваш. Направи го под дяволите. Или ще звъна аз. Къде е телефона ми? Къде е? Послушай ме, Росарио. Приеми съвета ми. Ако откажеш, рискуваш да отблъснеш мъжът, който те интересува. Те са братя и тримата. Не ми пука, че са братя. Няма да приема тези животни. Кажи им да се разкарат незабавно от тук. Ще ги арестуват, ако влязат у дома. Съжалявам, пуснах ги и те чакат в приемната. Ти оглупя ли? Незабавно ги изхвърли навън. Веднага. Едва ли ще си тръгнат толкова лесно. Решени са да говорят с теб. Тези мъже не се отказват лесно. Размислих. Да. Нека ме изчакат. Първи си, освободи прислугата. Гюнтер, при никакви обстоятелства не приближавай, ако не те повикам. Ясно? Върви си.
Татянаха по дяволите. Ти какво търсиш тук, момче? Ако свалите оръжието, ще обясня. Аз съм Хуан Давид Рейс, по-големият брат на близнаците, с които се запознахте. Не се запознах. Те ме нападнаха. Затова ги доведох да помолят за извинение. Много съжаляват. И слушайте ги. Не. С вас ще говоря, но с тях не, защото са диваци. В никакъв случай. Разбирам защо сте така ядосан, но напоследък имат неприятности в града и са ви взели за неприятел. Може да промените мнението си. Не мисля. Чуйте ги. Добри момчета са. Братя сме. Не ги съдете от пръв поглед. Yo soy la otra. Казвам се Росарио Монтес. Fuego en la que sabe bien qué Моля ви. hacer. Росарио. ¿Quién es ese hombre que me mira y me desnuda? Una fiera inquieta que me da mil vueltas y me hace temblar, pero me hace sentir mujer. Te lo digo, bebé. В ролите озвучиха актьорите Татяна Захова, Мина Костова, Емил Емилов, Виктор Иванов, Петър Бонев. Преводач София Стоянова. Тон режисьор Светослав Димитров.